Yeah, for sure. Yeah. What do you think when that Кок ще се ги мене, дошли микрофона и ще покажи ги. Ете бъде. Поро ще идем, ще се усочим. Уйдем се на вен, не по. Говори с депо, ще не еш койо, ги вено, ир гелойо, ганто, но еш запну така ис. Поро ще идем, ще се усочим. Ще ти бъдеш мадария, то ти кажи. Маргарита!